Какво на слева? Моя. И мисля. Това точно боляхме. Там имат полезянска. Окей, стоп! Борба против. Коуч! Лошо положение. Тя па бати жреба, а Азар почва се пака жреба. Blue open! Той го объркава. Okay, red and section. Свърчи. Listen. Par terre. Par terre. Топика категория 77 кг, победа за Омар Нуралиев, Украина. Следваща среща 77 кг класически стил Оливер Крюгер, Дания Андреас Василкопулос, Гърция. Next, the winner is Elmar Nuraliev, Ukrainian. Next match, seniors Greco-Romanian style, 77 kg, Oliver Marco Krüger, Denmark, and Andreas Vasiljkopoulos. Такива две категория 60 кг победа за Золаман Шашенбеков, Киргизстан. Следваща среща 125 кг четвъртфинал свободен стил Гига Шават за Грузия.